сме признавани, това бати улицата, ма нищо. Ще съжалявам. Сега да продължаваме играта. Сега ни почнах нивото с тази топка, който събичат коляда класен човека, който може да научи тук, как наречеме. Тя и него. Пишете долу коментарите. Марикари, Иванчули. Пишете в коментарите. Така, да влеземе. Тук да наричаме Марийка или може да наричаме Марийка и Маринчо. Не знам какво ще ме, но да. Окей, значи влизаме тук в това ниво. Влязохме от нивото, то пусна преди 2 години. Това беше доста години. И нищо не, ма нищо. Елги бе! Не може да спечете, как може да се отрува от моята си котка. Пишете конете. Така. Случайно мачничко се... ви казах, защото отидеме нямаше да поймата, че ми 1 март да сте си видели много да живеете дълголетие, много години. Днеска честит празник национален, днеска сме се облагодил турско робство, защото ние сме учили по общество, ако не сте учили, просто пишете в коментарите. Започваме. Тази слово нещо, тази слово си не на къде е нашла, не знам, пишете в коментарите. Сега да започваме. Но та бати лошото ти тук. Бати лошото. Тя сме като ненормалниците. Това е нещо побъркано. Значи не искам такава. Нищо не искам. Значи, ако не сте си тегли Нотино, това е Нотино, който може да си правите прически. Нотино за такива неща. Но сега да започваме. Мисия. Финст, Уау, Лин, Мисти. Значи трябва да правим не да прахнем, но... Елзи бе! Елзи! Така. Аз съм съката, нищо. Така. Ако искате да правим ниво с любовно ниво, това с любовта, има торта, има ножица, има всичко. Какво правиш, ма? Нема! Да му уби! Та ме хвана за гушата заради тази котка моята. Тя е виновната. Съжалявам, нищо. Започвам пак отново. Защото тази котка е виновната. На всичко. Ето нивото. Не. Така. Нищо, там е хвана, ма съживих се. Има торта, има всичко, но то ме хвана. Нищо. Съживих се. Бързо бе. Сега да отиваме догоре. Сега отиваме горе. Разбира се. Аз ще отида сега горе. Тая бати усточи тук. Това ще е за гърлото хични и пука, че може да ни заболи гърлото. Аз съм здрава да има, да. Трябва ни очи. Там или пилото бе. Бързо. Така, взими това пилото. Излизаме. При диваните. Взима това. Това е малко форма, да. Окей. Това не трябва. Ще пусна на това. Окей. Ще да коментар се, че не разбрах. Много съм тъп. Окей.
Давателството, тук има нищо. Тук тъмно, ми тъп. Това е това? Колба? Да, колба е. Вижте, тази голи печка, бе. Та нормална ли е, бе? Да се справки. Не вижте, че голи печка, бе, глупачко. Така. Идваме в нейния двор. Има голям басейн, има столове, бати, аз няма никакъв двор. Дай. Слагаме очите, слагаме пиво, слагаме езика, слагаме мисълта, това го слагаме. Манке мисти, че това съм пак макета. Рамбетове мисти. Та да бегам пидил, че друго да не хванал. Не изкачавам 3 игри в следващите 5 клипа. Ще направя този епизод на TikTok. Така абонирайте се към камерата да съдем 120 000 абонати до април месец. Така успех. Виж каква тази котка. Видите колко. Ако не сте виждали никаква котка, ето бе. Не иска да се покаже ми. Вижте сега. Тази пиклива. Видите ли там глупачката? Да, колкото пътак. Учителка. И сега, значи, следваме нищо. Сега сме на къде? Кола 8, на кола, ама 0. Така. Запазите на предното време, наистина, не лъжа. Така, с 80 пари имаме за сега. Не! Така. Има това ниво, което не е платено, ама нищо ще го платим. 1 лев, ама нищо ще го плата. Успех. Не, това ниво, което ако не можете да бъдете телефона, може да пратите, може да имате такъв. Сюда да почвам. Пикла. Вижте, вижте каква е. Вижте коя котка, вижте каква е ядка бубонка, вижте я. Вижте каква е бубонка. Будете се за нея, моля ви се, будете се за мен, да обичам хора. Видихте, много сладка. Но да, ето котката ми. На нещо. Така. Ще включим другите 3 нива, но после. Сега второто ниво. Но после. Ще включим когато пикочевилото. Но ни хване пикочевилото. Защото ако не заднете ми се прикочи за това. Какво правиш, ма? Защото си... Та мами, аз ви казвам, та мами на билят. Това нормално ли е, бе? Така, идвай с мен. Тази пази се, че ще имам видео, бе. Така. Има змия, просто има заговора. Добре, ще използвам по-безопасния начин, за да срутна този камък, именно Майнкрафт кирката. Айде, минаваме, продължавам напред. Едва там се надира, чакай. Добре, погледнете обаче този секси праисторически аутфит, приятели, този розов сутиен и тази розова предмаска, която крие прелестите на диречата. Някой там в играта ще разкрие какви са тези прелести.
има торта, ако искате това видео да вземе върху медикашката, ако искате да вземе не от госпожа Сън, полезете по главата, пишете в коментари. Бързо преди на хубаво да изтеква времето, бързо. Сега взимам тамбурата. Нищо не чува, окей. Сега отпускаме. Отиваме назад. Не го възпомня толкова, ама нищо. Вземаме локпик. Това е такова да вратива нещо. Тихо, ма. Те пак видима. Да, мяу. Така, значи сега отиваме назад. Ето сме прекъснали, че забавихме нищо. Има нищо това. И след това и до скоро. Самия хубаво за змии. И да спокоя. Физа, значи трябва да замазим змията. Но с какво пишете, ако знаете, бързо. Там не е склонно, да. Видях, че като се ми подбора, да ти го тук. Че да продължаваме никак. Замазяваме змията. Ар той и до скоро. Чао.